нов бе. Чилика няма. 4А няма. 4Б няма. И сега на вратата. 1А няма. 0 няма. 1Б. Силна е в кухнята. 1Б. Венчинат на 1Б. 1С. Добре. Няма. Ей, Бончо Тончо. Да глава. Не, Бончо. Да глава съм Тончо. Ама... Ама не към... Е, бах ти, педерас! А, не, бодни е тука. А, до ката. Да, бодни е тука. Чикам, я отворете. Това е отворено. Няма е, няма е. Бончо, как си, Тончо? Ама нашето енерджи малко притеснява. Колко? Добре, добре, не е добре, защо не? Ом, щи! И... За нож за две е леко притеснително, ама тай... Не си да купим още. Аз... 3 часа е добре. Изхабили сме само 50% за 3 часа. Продължаваме в този дух, може и да победим. Ако не дойде, то... Не да ни... Чилика! Чилика е в хола! Той се чуди как да... Кое да си вземе в Макдоналдс, за да има още пари за следващата седмица, защото е в колеж, бате. Той пак е в клозета. От 2 часа, let's go! Макар че не 60. Чик, не бе отвори от вратата, още не е дошла. Да, бе. Да, бъде още в клозета. Ами да, Фокси така. И сега Фокси веднага идва. Ама веднага идва. Ще стръгна пишкото, ако дойде. На Боби Лаудин. Даяна. Даяна, ти гледай се, чик, аз си гледам за Бони, той си гледа за Фокси и това е. И сега те е вече излезнал и сега тича към нас. 4, 5. Боня е на 5. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Вече са и 15%, не е много добре. 2, 3, 4, 5. Бони. Ама... 6 пуч! О! Съм я минавал. Поне в тази игра. Не, смисля, че съм стигал до трета на тази игра, иначе съм минал 6-та, но... Реалното. За мен сигурно е бате Б минус. Окей, нека да видим. Екстра процентъч. Аз купих всичките. Аз имам 40. Аз си изхарчих всичките пари на екстра процентъж. Поне имаме 110%. Оф, бате! Бате! Не съм купил купих проценти, т.е. имаме вече 110. Чекай, какво да бъдеш по
да дадеш изпълнение. Не да получиш оргазъм. Да мога да получиш бренда. Да но разгладницата те винаги е топла. Едва ли Фоксите е чак толкова зле, нали? Фоксите може да е чак толкова. Фоксите е доста зле. Фоксите е доста зле. Фоксите е невероятно зле. Аз се слагам вратата. А на тебе, Фокс? Не. Мама. Мама. Това Фреди ли беше? Къде ще съм Фреди? Фреди е тук. Фреди е в... отива в женската планетна, защото... Съм слаб. А, Бони е още слаб. Как Фреди се движи преди Бони? Обикновено Фреди се движи в края на третата нощ. Това е началото на третата нощ.